Добре дошли в играта, когато музиката спре, прибирай се вкъщи. Може да се играе по всяко време на годината. Във всяко открито пространство. Ще ви е необходим мобилен телефон, за да пускате музика. Както и някои предмети като шишерки, камъни или други предмети от природата. Целите на играта са децата да се движат свободно на фона на музиката и да тренират рефлексите си. В голямо отворено пространство, точките, представляващи къщите, се идентифицират с помощта на всякакви налични предмети. Броят на къщите е равен на броя на играчите минус 1. Разделихме се на два отбора. Когато диджеят стартира музиката, трябва да танцувате из цялата зона за игра. Забранено е да стоите около къщите. Когато диджеят спре музиката, всеки трябва да намери подслон в една от къщите. Играчът, който остане без дом, печели точка за противниковия отбор. Когато играта се играе индивидуално, а не в отбори. Играчът, който остава без къща, моментално напуска играта и една къща също се отстранява. Докато не останат двама играчи, които да се състезават за последната къща. Необходими са поне два участника за играта, деца или възрастни. И един диджей, който не играе активно, но позволява играта да започне и да спре. Не са необходими средства за играта, само някой, който притежава телефон и музика.